преди да започнем да работим за максимална сила и да изграждаме силовия си капацитет, ние трябва да се убедим, че имаме тази основа и качествата, за да го направим. Повечето хора са счупени и се опитват да изградят сила върху тяло, което не е готово. В това искам да кажа, че ние първо трябва да бъдем функционални, да имаме еластичността, гъвкавостта на ставите, на мускулите, за да може да работим първо технически добре с тези упражнения, като тяга, лежанка, клякане и така нататък. Трябва да сме сигурни, че тялото ни е балансирано от гледна точка на функционалност, амплитура на движение, нямаме мускулни асиметрии, дисбаланс. И в същото време сме минали през основата на гимнастиката. Това ние да може да използваме собствената си тежест без никакъв проблем. Не може да правим набиране, лицеви опори, да се движим съвсем нормално в заобикалящата ни среда. Чак тогава ние може да започнем да работим и да изграждаме силата си. Не правете тази грешка, ако нямате опит, директно да скачате и да работите с максимални тежести, без да сте минали през А-то и Б-то и да знаете, че тялото ви е готово за този тип тренировки. Аз постигнах ефект с силата декодирана, програмата за сила, която създадохме в Too Sport for Life, която ми помогна да вдигна тези упражнения с 15-20 кг за 3 месеца, но аз цял живот съм бил професионален спортист и атлет, работя интензивно последните 8-10 години за изграждането на функционалното ми тяло, защото аз на 20-22 години бях един от топ атлетите физически в България, говоря за баскетбол, но нямах тази функционалност, имах проблеми с глезен и с рамо, с таз, мускулни асиметрии, така че бъдете сигурни, че сте готови преди да започнете да работите за сила.